този университет. Мога да съм уникална. Сред хиляди студенти. Просто обичам да уча. И научавам какво обичам. Нека да празнуваме! Ще бъдем готови! 5, 6, 7, 8. Туп, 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 туп. 7, 8 върти! Това е университетът. Джеймс Пи Саливан. Ще стана пушилище! Където започна всичко. Да не ми целуваш ръката? А ти пък ме посипваш с косми. Нищо подобно. Нима. Този юни. Ще видиш, Фукльо, така ще плажа, че свят ще ти се завие. Ти дори не си в моята категория. В модерния стол творят едни от най-великите готвачи. Курс по основи на плашенето. Плашенето не се учи, плаши просто. Много добре го каза. Ти се позабавлявай с някой от твоята категория. Заповядайте, Фузмакапа. Имаме торта. Ако не сте страшни, що за таласами сте тогава? Аз съм Арт. Изучавам модерна философия. Ще си водим дневници. Това шега ли е? Дисни Пиксар представя. Плаш игрите! Супер напрегнато плаш състезание! Може дори да умреш. Ти си заслужава! Ако загубите, ще напуснете университета за таласами. Добре! Ето ги моите братя от Узма Кампа! Аз имам още един пръст. Сега не си го нося обаче. Започва първото състезание! Успех, момичета! Благодаря! Ще ви разбием на парчета! Старт! От факултета, който създаде играта на играчките Wall-E, търсенето на Немо. Лепкавите пипълцаме! Не влизай там! Бръкни в душата си и извади плашилището! Да! Днес ще празнуваме като плашилища! Курсът започва този юни. Ще закъснея още първия ден! Университет за таласъми от 21 юни в кината на 3D.